И здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще правим чалендж в Castle Crashers. Пригответе си пръстите, че много ще има натискане, само да ми зареди играта. Тя може да се играе с контролер, но аз се играя с копчета. Ай, по-тихо. Томи и бла-бла-бла. След този чалендж може би ще почна наново. Добре, избирам чалендж. Само да се реди. Пригответе си пръстите за чупене на като нинджа с такава резачка да направите на някой плод. Нещо такова. Знам ли? Представите, аз не мога да пригответе си ги. Ще да кажа, припомнете си ги. Давай. Аз съм той най-дето е от славо. И трябва да помпам копчетата. Много яко. Давай. Оле, ще се скапа ръцете. Дай. Оле, това втория е много бърз. И последния. Ох. Ръцете ми! Мале, как ме болят! Ох, не си усещам ръцете! Ай, добре, ще изиграем още един. 3, 1, 2, 3. Почвам! Помпа. Дай, помпай. Еле, аз съм първи съм. Ето. Дай. Мале, как ме болят. Не мога даже да помпам. Оле, вените ми. Се направя Айдс Bucket Challenge или Salty Айдс. Дай. Оле, коста е най-гадното. Оле, цъкай бързо, Даде. Хикси. Еле, първи съм. С един плод напред съм. Помпай. Ох, победих. Не си усещам ръцете. Мале. Яуч. Добре, продължаваме с второто. Сега ще правим малко битки, докато стане времето. Контролите са стрелките, плюс стрелките, аз и да. Айде да изпирам моя 21 левел. Съжалявам също, че не съм заснел как ставам 21 левел, обаче едва ли ще ви се гледа фейлове. Не, забравих. За момент бях забрал как се играе. Оле, бомба. Те бомби ще ги изкореме от играта, ако можех. Комбо атак. Take that.
Оле, мале, оле. Само да не умра от самото начало, бе. Умрях. Това е твърде малко, така че още ще разсъкаме. Дали? Ай, добре, пак ще режем плодове. Дано ръцете ми издържат този път. Почвам да помпам отца. Оле, ръцете ми как ме болят винаги след като играя на такива игри. Добре, малко ще поиграем истории. Дали да почна наново с някой нов играч или да продължа с моя. Ай, добре, ще разкрия нов играч. С леденушкото или да почвам с огъня. Ай, следа ще почна, защото лед ми е едно от любимите геройчетата. Или нещо. Rock and roll, baby! What's this? Защо изчезна? Аз знам, че съм играл, обаче сега се правя някакъв куко сигурно. Да вземам стотинките. Аз съм алчен. Я какво мена тоя. Оле, това е готино. Може и да си остане с тоя. Да, тук открадват кристала и после отиваме да ги биеме в едно село там и имаш батъл и бла-бла-бла. Ето. Ой. Ти къв си вече да ме целиш с лък? Ще ти дам един айсберг, може би. Май айсберга не прави нищо. А не, замрази ги. Я какво взех? Олеле, това е готино. Ще заостана с него. О, добре, ще те хелпна! Опа! Опау! Еле, критна ги. Хоя! Взимай го яш го яш е топло цяш.
Ако се чуете как се призвава щита, просто натискате контрол. И го задържате и то щита ви се появява. А тая магийка с леда, тя се получава като натиснете Shift-а и го задържите и натиснете, да, обърнатото му, аз забравих как се вика и затова се така наричам. Хайде. Ами, хора, мисля до тук да приключвам с този клип. Ако ви е харесал, може да го харесате. Абонирайте за още клипчета. И до скоро от мене.